Веднага я усети. Веднага я усети, човек. Под формата на въдички и по този начин примамва храната. Здравейте, туичери! Намираме се в Пловдив. Днес нашият екскурзовод ще бъде Кристиян. Здравейте! Той ще ни запознае с рибите в музея. Тук има уникални неща, които няма къде се видят другаде в България, нали така? Абсолютно. Освен Twitch Fishing Shop. Само част от тях. Да видим тук в морското, това е риба скорпион. Доколкото знам, тя е отровна риба. Абсолютно, но не само тя. Петото неотровно животно, което се намира тук. Силикотистия октопод. Това е толкова октопод, дете най-отровния в света. Да, може ли да убие? Над 20 човека с... Колко? Над 20. Над 20 човека може да убие. Добре, а тук виждам още нещо отровно. Тая за първи път я виждам. Може да пострада човека, ако се опитае на тези с кръвната перка, снадена с тези. Единственият проблем, че жизненият цикъл му е доста кратичък. Около 2 месеца. 2 месеца. Значи, ако искате да видите най-отровния октопод в света, идвайте още сега. Жалко, че телефона не може да придаде истинските цветове. Тук има такива подобни каменни риби. Долу са. Имаш ли? Супер. Софийския трябва да се учи от вас. Вие бая работа имате. Еми не бе, гледам и глиганите и всичко е доста добро, доста в добро състояние. Само каквото се среща в България, тук само това. Екзотики. Да, тук са екзотични. Тук и пеликани имаме, доста грабливи птици. Аз не съм вярвал, че имаме толкова видове грабливи птици. Ето тук и войводите на гости в Пловдив. Как е? Така ще ти взема за магазина. Да, колко метра е? 8 метра и 50 см най-голямата змия. Стига! Как изглеждат яйцата на костенурките, също е интересно. Това пак ли са български видове? Да. Тук е уникално. Бобката го е страх от змия, ако нещо ти продаде, да знаеш как да го лекуваш. Значи това е сладководната част. Да, тук в коя зала сме? Тук сме в зала риби, препарираната част. Препарираната. След малко отиваме в живата, има невероятни създания, които няма другаде къде да ги видите, разбирате ли? Пръснати са, може да видите отделно тук в някой аквариум там, но на едно място такива риби няма къде да се видят. Аз съм силно впечатлен. Останете до края, за да ги видим. Това са препарирани риби само в България. Това са барбунчета, писийки, сафриди. Това е отложена чрез на риба трион. Не е веслоноса, това е съвсем различна вид риба. Представете си, нали, само горната част, колко е голям, а самата риба с какви размери ще е била. Да, а това отдолу? Това са хрилете, препарирани хриле на риба тун, опашна перка на риба тун и челюсти от акула. Това е последният експонат в зала риби, риба луна. Тя е доста рядка. Това съм го виждал на живо. Виждал съм пасаж от риби луни. Помислихме ги за акули, защото те така им излизат берег. Не съм в океана на Сейшелите, но бяха такива. Ти малата риба ще предскаже. Драконовото попче? То е перо. Прави си едни дупки в пясъка, храни се с bloodworms, такива кирномуени. Изглежда като праисторическа риба. Тая даже се едно няма очи, оттам излезна един друг попак. Добре, да почнем от тук, да не кажа, че нашите Оскари са по-красиви. Мога да ти ги дам по някое време, като ми... По принцип тези Оскари са дарени към музея. Да. По принцип много от хората вече, които не могат да си гледат част от домашните любимци в аквариумни среда, ги даряват на музея. Ето това ми е много интересно, искам да ви разкажа за тази риба. Аз имах такава риба, но ми умря. Това е африкански прототерус. Той е много така интересна риба, тъй като е двойно дишаща, движа дори атмосферен кислород. Когато се засуши, нали, по време на сухия сезон в Африка, тя успява да се придвижи с тези видоизменени под формата на крайници от един водоем в друг. В един период се зарая в почвата и прави едно като пъшко реално програмно, нали, преди да започне следващия сезон на валежите, така се капсулира по този начин, този механизъм е изградил да се съхрани. Тук вече е мега интересно. Това си редбелите. Точно така. Само ще отидат да видят дали се размързил храната, да им пусне едно парче. Добре, защото те знам, че са плашливи риби. Това са тези пирани, които гледате по филмите. Даже тук има една се охапала една друга, там има липсва и парче месо. Сега ще видим как се хранят. Много искам да взема такива за магазина. Знам, че са плашливи и се гледат на тъмно. Те са пасажни риби и се гледат пасажи по много риби.
и едната като се престраши да откъсне месо, тръгват и другите и става мазал. Пак виждам някакви интересни цихлиди. Това са танганайски цихлиди. Много приличат на морските риби. Някои даже са се отделили от такива езера и са били морски, някога океански. Точно така, те са вторично преминали живот към сладка вода. Тия бабуни, които се получават, на които това е бали, че е мъжка. Че е мъжка, да. Ти флауър корън имаш ли? Няма. Тя е много интересна, защото цецината е огромна. Да, това е американския лепидосирен. И той е двойно дишаща. Той е огромен. Това си е праисторическо животно. Праисторическо животно, 3 са в света. Австралийския вид, той е единствен, нали, от африканския и американския, се различава, че те са с двуделен труп, а австралийския е с един. Иначе пак е така спокоен, храни се с рибка. А това са червенопашатите, които ще видим по-натам. Това е бебе. Това е малко червенопашато слънче, в другия това е по-голям вид. Това е електрическа змиелка. Това вече е интересно. Храни се с живи рибки. Пуска действително електрически ток, тъй като... Тук може ли да ги пуснем една да го видим или няма къде? И стажанти в музея и малко като са леко сакати и просто като ние следят и такова им пускала ток. И какво усещането? Бая охкаха, бая се чуваше и бая шумни бяха, къде ги хвана той. Е леко да се усеща. Не. То нали имаше там по джунглите, че чак цели крокодили трепат. Да, са огромни. И тия стават огромни, така ли? Да, аз съм виждал клипови, където поречни чудовища също съм ги гледал и имаше бая големи. An eel this size can deliver a shock of 650 volts. 5'10.5", that's pretty much exactly the same as me. Интересна глединка. Ще атакува ли веднага? Не, по принцип в началото, докато усети движение, тъй като има електролокация, нали, реално погледнато усеща нейната нервна система чрез видоизменените органи, които се намират в тялото й, почва да се движи към нея и да пуска леки смущения във водата, нали, малки толкова импулси, по този начин дразни нейната нервна система и разбира къде се намира в пространството. Вида, както виждате, с много малки очи, демек, че напълно сляп. Да, разчита само на това приспособление. Добре. Веднага я усети. Веднага я усети, човек. Не трябваше изобщо усетия на секундата. Сега пуска ли ток в момента? Възможно е да парализира, за да може да е по-лесно да погълне плячката. Да. Както колегата спомена, тъй като идват доста студенти по стажански програми тук при нас и ако си неханен с животното, успява да те удари ток. Реално погледнато, като се поддържа самия аквариум, ако животното е подразнено, пуска само лек залп, в който предупреждава, че е застрашено. Иначе не е някаква агресивна риба, която се стрелва веднага към теб, за да те нърне. По принцип е изследвано, че нали, това е животното с най-голям волтаж, около 700 волта. Може да убие кайман. Има такива клипове от National Geographic, които показват. Моля? Според мен е опасен повече този хуповец, тъй като... Може да ти откъсне пръст? Да, с тези сериозни челюсти може да ти откъсне пръст. Сега ще му пусна едно ключе да видите. Такава риба купихме, обаче нашата вода нещо не й понесе и за съжаление умря. Откачи, усети, че ще го храниш. Да, това ще ти откъсне. Направо, а това може да ти откъсне пръста? Абсолютно. Това се научи вече, така се чува, се научи рафалще. Не бе, то... Ами, гледал съм клипа как пускат костенурки, гущери, без значение каквото и да го откапва на две. Да, за отрицателно време. Да, то човката му е като на папагал отпред. Реално са резачки. Хвана най-големия и го разпърчи, то сега ще удари някой друг. Тук имаме койчета. Пак семейство, което не можеше да се грижи за тази рибка, ни е дари на музея. Да, много е красиво. Интересен. Това са рибки хванати от марица. Всичките? Абсолютно всичките. Това си е диво шаранче. Всичко е диво тук. Каракуда. За да може да имаме тематичен аквариум с риби от нашите водоеми. Факт. А това кефалче ли? Кефалче.
Да. Еми, айде да хванем. Това е риба скачач от Мадагаскар. Това е много интересна риба. Това съм го виждал само по National Geographic. Голям хищник ли е това? Голям хищник. Храни са пак така с хермоиди. Както виждате, така очичките са на повърхността. Това пък откъде успяхте да го намерите? Еми, точните хора. Браво. Тук ще доведа малкия да гледа риби. Уникално. Следващата седмица пак ще сме при вас. Рано се, че ви допада. То няма друго такова място в България. А това е платинена щука. Тя е много рядка. Рядка. И тая е много скъпа. Скъпа, да. Цена да казвам. Кажи. 1100 лева не излезна. 1100 лева в този размер. В този размер. Тя е около 40 см, 35. Хубавото е, че не само с жива храна се храни животното, успя вече и така с нарязана рибка, нали, да и се смени диетата. Да не е само жива, защото е трудно. Пих една малка 150 лева и знаеш какво случи с нея? Не. Червенопашатия е изял. Смукна я като спагет. Еми, те са големи. Този вече е около 30 см. Това вече е голям. Ето, това става огромно вече. При мен се случи нещо подобно, само че изяда един малък пангас. По същия начин. Оставиш ли го малко гладен и почва да си набелязва жертвите. Ти тук добре си ги съчетал. Реално няма какво да изяде за сега. Да, живот и здраве, примерно... Оскара ще си замине. Може и това да се случи, след година-две. Нека станем по-голям и ще го преместим. Имате брутална... Сребърна руана. Каква е тази? Сребърна руана. Сребърна. Тя най-често разпространата в България. Да. Надявам се скоро да излезне в вносовете африканската луана, че и тя така е интересен вид. При нея има много скъпи и много редки цветове. Това е много красива, ние имаме в нашия аквариум също, но не е толкова голяма колкото тази. Ако не можете да се грижите за някои от вашите рибки, мога да ги донесете тук. Да. Това е най-интересният аквариум лично за мене. Такова сомче имам. Да, седоплатистон, фасциатум, само че при може да се получи някакво изкривяване на главата. Това е масово. Да, с по-продълговата, нали, муцуна. Оригиналните с по-продълговата, но не знам в магазина, от който го купих, имаше и такива, не знам защо се получава. Това е почти максимален размер за тия риби или не? Не, максимален размер. Това са един от най-старите риби в музея на 10 години си тук. Те пак отиват към рода праисторически. Праисторически. По-интересни видове имаме в морския аквариум, тъй като имаме доста отровни. Нали, сега ще ви закараме там. Добре, айде да отиваме към отровните. Това е аквариум с живи корали, пасажни рибки. Нали, по-интересни видове тук за децата са рибата Немо и Дори. Класика. Рибите камък. Риби камък, тия, които те питах за тях. Ще остава да ги намериш. Да, аз го виждам камъка. Буквално не можеш да го намериш и да го различиш. Още двама. Още две? Да. Стига бе, човек. Това даже не можах да го разпозная, че е риба. Това мислех аз, че е камък, верно? Да, бе, ама то си е като камък. Това не е с прилична камък, с мър. Ти намери третата ли? Да. Значи неразличима в естествената среда. Направо не можеш да я различиш, човек. С мър. Лично на мен от този форма е любимец. Рибата жаба. Стига! Тя пърна върица. Тази руска горе видоизмена под формата на въдички и по този начин примамва храната. Това е уникална риба, човек. Така ли се казва? Колегата така подаде ми така готвено. Реално тя с тази примамка примамва рибата. Да, и като червейче. Да, насочва се към нея и я хваща с голямата уста, тъй като както виж източена нагоре. Как яде? Реално се стрелва и тази е бе обрасна нагоре, реално погледнато гледа плачката и стрелва се и хваща. Това са уникални риби. Това е фугото, което трябва да учиш 5 години, за да знаеш как да го сготвиш, иначе ще... Те са няколко вида рибки, но с, така се казва, точно название фуго, но са от семейството на балоните. Да, както и това е сладководния. Абсолютно да. Това виж колко е кубистично. Мисля, че това най-отровното, ако не се лъжа. А това риба лъв ли е? Това е пак както Джей, където го видяхте горе, само че са различни видове лъвски риби. Да, както е тази. Да. Дени с будилчета, които са може да ни защитят с отрова. Но при камените риби забравих да спомена, че ето на грилната перка се намира този шип. Реално погледнато те нали са нефтивижни, ако си ходиш в водата и настъпиш, директно пробива
подметката ти инжектира, затова трябва да сме внимателни, ако ходим на екскурзия, където се срещат. А тези могат да те убият? Да, със сигурност могат да убият. Ривата камък. Да. Убивам. Със сигурност на 100%. Добре. Сега ще видите фарма с най-емблематичната риба. Общо взето до сега преброихме 10 вида, които могат да ви убият тук, така че внимавайте какво ви говори колегите. Значи това е аквариума, наскоро изграден. Това е Лари. Това вече със сигурност го имате само вие. Чернопера, рифова акула. Тя откъде е дошла? Ами пак е внос от Индонезия. От Индийския океан? Най-вероятно да. Дойде в един голям съндък. Тя реално не става много голяма. Колко? Метър и 20, нали? Колега, влизай! Колега, влизай! Страшен кеф. Първото море как се развижда. Да. Същата е с такъв размер и там. Но акулата е уникална. Това акулчето наживо направо мазано. Може и да се види едно питъмце как е атакувано от групера. От групера? Да. Стига, бе! Да, ето. Я пък се завърти. Тук е точно. Както горе-долу на края на тая бримка, тук се вижда. Горе-долу имаше едно такова петно. Видя ли го петното? Къде е по-кафяво на бялата част? Това е атакувано от групера. От груперчето е пробвало ли? То не е един път. Гарбат групер. Няма как да се видят истинските цветове. Трябва да си професионална техника за тия аквариуми. Трябва да си професионална техника или да дойдете да го видите на живо, просто цветовете са уникални, нищо общо с това, което ви показваме тук. И тук има тук само може да му видите зъбите на това нещо. Тоята е хапал? Да, докато съм чистил аквариума, були си. Ма не ти откъсна парче месо? Малко откъсна, да, ама... Яд мати ни стана това е страшно рибенце. Че не ни стана белег, връкни пак. Тия ги има и в Гърция. Става около 40 кг императора. Сериозно? Да, като беше по-малък и беше с червена шарка. Самите шарки му бяха и после се измениха по поръсна поглед. Но става до около 40 кг и бяхме чели, че до към 70 години ще живее. Пожелавам ви да ви живее до толкова си. Виж го това, бе. Виж го това, бе. Като котишко око. Това е много интересно. А това какво е? Това е пак някаква морена. Това е пак морена. Тия кажеш? Да, за тия пясъчни ли са? Какви са? Червеният цвят изчезва на дълбочината и стават невидими. Тригърфиш мисля, че беше. Тригърфиш, така аз съм фащал, ама черна. Още не е много голяма. Такъв тригър. Си е късметлия. Интересна тия работа. Да, изкарах късмета и сега лека по леко се обучавам. Се обучаваш, да, супер интересно, пожелавам ти успех. Благодаря. И аз ще най-накрая се запознах с вас и се видях, че то само на клипчето от сумата години да ме гледам, викам. Не става, викаш кога ще дойдат, няма. Тук съм и далече от София, живея далече от София и викам, чакай някой ден. Няма, щом има риби, ще дойдеме, рано или късно има ли риби, ще дойдеме. Брадатата Агама Лили Саша реши дали войводите ще са капо или не. Лили, внимавай! Добре, давайте да видим са. Лили е много известен гущер, гледали сме по новините, във всички емисии беше по едно време край световното. Колко резултата беше? 12 матча, включително полуфинала и финала на световното. Сериозно? Това е най-ценната брадата Агама. Голям типстър. Гледай, как се мазните, капо ще сте и това ще е небарен. Целувка по муцуната. Променяме правилата на играта. Който спечели, става осиновител на акулата Лари в музея. Колко е издръжката месечната? Ще си говорим после. Отивай за бидон направо. Аз отивам, че синята зона. Синята зона. Стоечка ще трябва да гледам. Лари, къде ще видя другия акула? Невероятното дерби между Войвода Фишик и Туич Фишик. Да видим кой ще е победител. Да, не слагай равен. Добре. Кой ще осинови акулата? И Туич. Хоп! Кой осинови акулата? Значи, само да ви кажа, че литъра на морската вода е лев, че там има към неколко тона. Тежък фалит. Купувайте мърч в несвяст, защото ти не можа ли нещо по-ефтино измислиш? Червено опашат съм или викаш тя най-скъпата? Няма как. Браво, Лили! Аз ще осинова Лили. Сега ще целуна, аз обещах. Царци! Дай да гледаш, не ли? Боб каза, целуни змията.
Силна е. Айде. Не, никой да не изкара. Не изкарвай смия, бе. Ела тук, бе. Няма изкараме. Бягайте. Вземи си камерата, снимаш тук. Да, не дей да. Някаква по-трудно обаче. Ви кажа аз по-отровна. Имаш ли един си? Навада ли си? Давай, изводи една, аз да снимам с Не, да нея. аз не искам да се снимам с Огняна. Абе, аз ще снимам безпокойно, бе. Я, вземи това да си го снимаш, Михаил. Аз се пия. Само за момент. Там са по-голями смили. Ама какво има там, бе, Бобка? Ходи да виж. Бобката тръгна насам да бяга, то тук са още по-големи змии. Да. Чакай, бе, Бобка, гледай тая колко е кротка. Аз ще ви кажа, няма да си излезна. Стой, там има още по-големи, бе, Бобка. Стегна ми шапката за голяма игла. Изпотих се. Вие се подигравате с мен. Това е само лаудушвач. Това може да удуши само. Около врата. Сяпа не искаш. Не иска, затваряй. Нещо, теби... Значи, ти имаш много камери, тия с... Припорти са горки. Бате, изпотих се, аз ти казвам, че си миш майтап. Да, горе ще видим. Проверяваш ли дали ще ковне ли? Еми да, ама те са и сити. Те са спокойни. Абе, все пак, може да сте захапе, има го като вариант. Са ме хапали и там ония албиноса ме е хапал, ама когато беше гладен. Има захап, ама не кой знае кой. Захапал. Те захапал. Уя. Леле, Бобка, Риба от вода не се страхува. Да. усещането е невероятно. На бомбката му е лошо вече. Държи да не падне сам. Държи. Виж как ме тръгва към врата. Тръгва към врата. Затяга, Бобка. Затяга. Бобката иска, не, бобката иска. Аз бобката иска. Бобката е червен, тук е напред. Ей, тая игуана е огромна, бе. Я чакайте, май ще изкарате късмет тук. Сега ще изкара албиноса 6 метровия. Страшен късмет. Не, зъб от кайман, чакай. Ще ми го подариш ли този? Разбира се, си го вземеш, дай ти. Викаш да си го извада от каймана. Значи това по принцип повече би го бигнал, отколкото змията, честно. Трябва да си най-голям фен на колегата и за фатка. Затова ли за ученик? Игуаната се казва Брайан. Брайан. Да. А иначе имаме инициатива за осиновители в музея. Супер. Всеки един посетител може да дари на любимото си животно от живата експозиция някакви лакомства. Това е готино. Какви лакомства? Ми зависимо са, колата обича рибка. Да. Да. Ето го е. А те си ги сменят периодично. Ами да, известно. Горе-долу един път в месеца ги сменят. Бобка, искаш ли зъб от Ето боа? там също има по-голям. Не, от каймана. Зъб от какво? От каймана. Шегувам се, бе. Пъте си динозаври, но тук са динозаври. Джурасик. Внесли са ви динозавър Рекс. Той ли е нов? В момента, нали... А то още никой не го е виждал, така ли? Я го освети. Доста реалистичен са го направили. Кожа на змия. Тая е гигантска, бе. Айде към пеперуди. Сетих се. Ще видим. Има още един кушон. Усиновяваме пловдивската акула. Взехме 4 кила пресен сафрит, малко хек и отиваме при нея да я нахраним. Ай! Ей, Боби, я виж какво има в плик. Какво искам да видя много? Виж, дигай. То видях. Много риби. Много риби, а? Живи ли са все още? Мърдат. Някой е ли? Айде да ходим да храним Нали акулата. някои мърдат? Никой не мърдат, умрели са. Айде да ходим да храним акулата. А пък тук какво има?
Така, стоп сега. Идва към тебе акулата. Ето ти от тук, от тази страна. Една само за ни. Една. Чакай. Пусна ли? Да, пуснаха. Ето я, идва. Оплаши се. Защо? Ето го. Я ви го виж. Ще се върне, скоро влака уника. Да. Да, ето. Не са гладни, тати, яли са. Нищо, те ще ги нахранят после. Не трябва да й задоволиш домото. Не, тя не е гладна просто. Хвърля по-навътре. Отгоре. Още едно се качи. Още едно, давай. Те са ги хранили, тати. Къде е рибата? Ето я. Няма, тати, тя е яла. Най-много... ето я. Морената ще изяде. Айде да ларе, Нищо. Случило е интересно. Айде. Морената изяда. Морената изяда. Тя ще хакне после блок. Тя е яла. Изпуснахме и днес. Ами... Другия път. Надявам се видеото да ви е харесало. Елате задължително в природонаучния в Пловдив. Въобще в цяла България няма къде да видите такова рибно богатство и на такива, бих казал, редки видове, дори и за света. Няма къде да се видят на друго място в България, било то и в по-големите градове. Никакъв шанс. Заповядайте тук в Пловдив, в природонаучния, за да видите екзотичните риби. Благодарствена грамота на Борис Петров за направено дарение. Здравейте, твичери! В twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, щука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джабаров 43А. Ай и до скоро!